Днес ще ви покажа как да си оправите дръжката на Сангьон Кайрон на предната врата на кората. Ето я дръжката. Виждате как се олющило. Сваляте кората от вратата и я обръщате обратно. Е така. И тук има 1, 2, 3, 4, 5 болт, които трябва да ги развиете с кръсталата отвърка. Ето така. Развивате ги. Ето и другия. В предишни видеа съм показал как се сваля кората от вратата. И сега ще я свалиме, ще намерим някакъв плат или кожа и ще я облечем. С каквото искаме. Ето я. Не е удобно, че са на ръка. Държа телефона се на работа. И са криви. Като сега последния. Развиваме. И трябва да я извадим. Ето я. Тук нещо сигурно ето я държи. Има още два. Ето ги, които са в края. И развием и тях. И ще я облечем. Ще намерим с нещо, с което на нас ни харесва я. Ще търсим някаква кожа и някакъв плат. Ето. Не обърнем така. Ето я, какво представлява. Това е дръжката. Така се ожулил. Сашия. Ето виждате как е загъната. Кожата. Режеме същото парче. Подгъваме и я обличаме. Ето вече сме я. Намерихме един черен плат и с хартиено тиксо изрезахме, подгънахме и тапицирахме. Сега я слагаме обратно на кората и я завиваме с винтовете. Няма да е това, което е било покъсано и разпаднало.
Ето вече е на мястото си. Завили сме болтовете и е готово всичко. Ето я. Не е тази скъсаната дръжка. Мизерна. Това беше за днес всичко, скъпи приятели. Ще се видим в следващото видео.